Ако започнем с усмивка и не ме гледайте, но ако ме чуете какво приказвам, въобще няма да е зле. Един ми пише в друга социална мрежа, много хубаво червило. Ма гледайте ми какво приказвам, защото важно така, хубавци, хубави, лоши. И Жени Калканджиева беше шеста там на Мис Свят, ама най-хубавите не винаги печелят. То се гледа и акъл и там. Та слушайте какво ще ви кажа. Ако съм усмихната, може да ме чуете. Искам да кажа, че по телевизията, като излъчват новини, според мен целта е... Защото за журналистиката целта е аморалните неща да станат публично достояние и евентуално, макар и след години, да има някаква промяна и като се натрупат много такива случаи, да се натрупат точки на политиците, да им присветнат, че трябва да се променят законите в полза на народа, защото медиите са четвъртата власт. Политиците са власт имащи, но като случат, медиите имат просто за цел да информират за неща, които може да не са незаконни, но са аморални. Аморални просто още няма такива закони, защото нямаме капацитет, не сме достигнали. И искам да ви кажа, че като се натрупат много такива аморални неща, медиите са четвъртата власт, но политиците са баш властта. И като се натрупат много такива неща, би трябвало, ако политиците са коректни, но те у нас явно не са, да им присветне, че трябва да се промени законите, но не в полза на политиците, а в полза на народа. Не богатите да стават по-богати, а бедните по-бедни. Относно мен. 2019 година работех в един хотел за кратко. Там харесах управителя. Ме то управител, аз не съм била на неговата позиция. Не случайно не съм била. Нито съм квалифицирана да управлявам хора. Той преди това, доколкото ми известно, е управлял по-голям хотел в друг град и имал опит. 3 години по-голям от мен. Айде, това е нормално да съм го харесала. Простено е, не съм убила човек. Но искам да ви кажа следното. Там при мъжете аз не знам как стои, но има една приказка, там където работиш, няма как да ги съчетаваш нещата. Но какво искам да ви кажа? Той не работи вече там, доколкото знам. Аз знам, че не работи там. И какво искам да ви кажа ли? Собственичката сигурно е същата. Десислава Василева се казва. Аз там бях освободена в изпитателния срок, когато не са длъжни да ти обясняват по член, по който не ти обясняват, точно защото освобождават, поне не бях уволнена. Но богатите стават по-богати, бедните стават по-бедни. Там сега търсят хора в хотела, но аз не бих се върнала, защото той не работи там, собственичката си със сигурност е същата. Тя е също така е jealous, защото преди той да работи там е имал някаква управителка, която е била по-красива от нея и е била освободена ли, уволнена ли, защото така тя е по-ниско в иерархията, обаче събирала повече така внимание около нея. Била е красива жената, аз не съм била свидетелка, била е красива и собственичката нещо е била jealous. Айде, лека вечер и бъдете усмихнати.